Добро утро, съботно. Капитан Михали си ведро. Току-що гледам Ведър се прави напрегна. И гледаме от тъмното. Какво се задава? Двойка. Мъж и жена. И жената изящно руса. Отзад се друса. Като малиби. Цитирам класика Валдес. Нали, в този вариант безлична женичка поприцъфтяла такава. С спортни дрехи, обувки тип туристически, раничка и до нея един така с външни белези на мъжки пол демофизъм и той с раничка и крачейки слушат джаз. По-скоро първоизточника на джаза Ragtime. Има такава книга, класически роман Ragtime. Общо взето негърска музика. И като видяха втренчен ми поглед, мое и на този ведърчо, жената гледа напред като ветропоказател, мъжлето плахо напоглежда. И на моето добро утро, тъй като сърчицето му тупа очистено и кръвта бушува в ушичките, заглушени от негърския джаз, дори ни чу, че го поздравявам. Изпитах неудовлетвореност от моментната си слабост да бъда учтив с, меко ще ги нарека, странници. Може да се окаже някаква бизнес дама. То да е я апелативен прокурор, я съдия, я висш ченгел, може да е политикан, може да е всякакъв, може да са двойка с бърканяци. Всичко е възможно. Все пак не е много типично в честите сутринта да практикуват туризъм хора, които виждам за първи път. Разбира се, може да са и някаква такава група, дето не казвам думата ста. Днеска да направи впечатление, две неща ще ги коментирам. Има един мазен циганен гнусен с говорен дефект, който се е кръстил Цеци лудата глава. Много ми е противен. Нямам идея какъв е откъде е. Просто има такива хора, дето се гледат, ще стават противни. И цигана показва една касова бележка и обяснява как си бил набазарувал за 2900 евро от столичен магазин. И показвало се, че покупките му били менте. И показва дамска чанта, очила и обувки Баленсиага, които са толкова грозни, глупави и непрактични. Просто съвсем нормално се зачудиш кой, по какви причини бил нещо подобно. Разбира се, трябва да се тъп циганен, като Тони Сораро да ходи с такива обувки. И разбира се, нему подобните тъпи цигани и те да му подражават. Но както е. В един от коментарите имаше безценен коментар. Аз съм вика седи на прокурора. Вика младежа, тичайки по горската пътека. Но това въобще не трогвало мечката. Знам, че 90% от вас няма да разберат смисъла на това, което казах. Общо взето мечките не ги интересува кой седи на прокурор. И циган на шаджали, как може и дела щял да води там подобни неща. Цигански мурафети. Коли ни се прави за 15 минути слава. Значи, това са свиизвестните магазини по тази малката уличка. Как и беше името? Съборна. И някакви други
Аз съм от центъра на София. Ако искам нещо, се купувам от официалните сайтове. Абе, тъпанари. Много важно какво се купувате или какво не се купувате. Много важно колко пари давате за панталони. И така нататък. Да, хубаво се е хубаво. Обикновено е скъпо. А трябва ли да бъде причина за някакъв рев? Циганин, ако ти заплащаш моя бизнес, не знам как ще стигнат нещата. Те дет продават стоките менте. Убеден съм, че са ментета. Сигурно ще намерят начина. Едва ли ще се получи да ги изнудваш. Имаш си касова бележка, може да си направиш рекламация. А най-добре да свършиш в някой мръсен канал. Гадна отрепко. Това е по отношение на циганина. И сега няма как да ни кажа приказка за Ивайло Мирчев. Депутата от, не го знам, от ППЛ или от другото, какво беше там. Един дет си биеше Озампик корема да стане слаб. Такъв много кибритлия се прави. Прави конфликт с момче, което е доставчик на Takeaway. Сега не знам точно подробности. Дали момчето му забива 2 шамара и тръгва се гледа работа, той му скачва в предния капак. Обажда се в полиция, прокуратурите задържат младежа 72 часа. И хората коментират как след изтъпленията на мангустите в Габрово, как няма задържани, как прокуратурата покрива издевателствата, в този случай задържат младежа 72 часа. Моя прочит на нещата, всичко е прекрасно, всичко е правилно. Единственото неправилно, това е количеството бой, който трябва да се ствари върху муцуната на Ивайло Мирчев. Какво го пляскаш? Ама пляскаш. Почваш го. Първи, втори, трети, лапти. Чупиш му трахеята. Скачаш му отгоре. Ребрата на пихтия да пробият белия дроб. Коленете да заминат. Смазваш му тъщаците, колкото ги има. Бъркаш му в очите. И го оставаш насран. Това нещо е полза родо. Да те заключат колкото искаш. Момче, ти вече си национален герой. Това иска да види. Изтерзание. Българин. Петлите на попа педерас. 77-ми набор гнусняк. Роден на 8 март. Ето нещо градивно и смислено, което трябва да отпочне от някъде. От българското духовенство. Толкова шлака има, толкова натрупана гадост. Ще се оправим, бе. Имаше една живка, дете така вдигаше 3 пръста и викаш, ще се оправим. От едно потно, гнусно следобедно българско предаване. С всички тези глашетаи на празните приказки. Като Лора Крумова. И та, ако видите как гнява и как плюска. Да. Веднъж бях видял в Ниагара на Дойран как плюска, ама моето куче като е гладно, нали, как и врата му трепери. Тая е същата. И си ни гадни потни цици такива. И те така вибрират от дъвченето и от гнявенето на манджа. Дълбоко му отвръщават лакоми жени. Но както е, това е друга тема. Да, само редукция, само прочит. Че това е Ивайло Мирчев. Апелирам, имате ли ситуации, просто коригирайте количеството бой. Натършете го, натрепете го. Това нещо винаги от полза. И за обществото като цяло, и за бития. Але знаете това, за битие е бания. Хайде, да живее България.